Здравейте! Тема в Ревюто днес е ремонт на Ares 2. Ares 2 е един изпарител, който е добре познат на изпаряващите. Хубав вкус, хубаво работи, няма някакви проблеми, но ето идва един изпарител, който тръбваш да го отвиваш. От така... И тези две части се разглобяват. Какъв е проблема в цялата тази история? Сваряме стъклото. Разбира се, когато не внимаваш, при свалянето стъклото се чупи, защото тук силиконовата гривна е много здрава. Както и да е, теглим му една майна и вземаме оригинално стъкло на Inokin. Така, ето го оригиналното стъкло и забравяме за тази случка. Така, какво става всъщност? Става това, че камбаната трябва да бъде твърдо хваната и запресована за това място. Ето така. Това е едно цяло. Обаче по някаква причина това нещо се разглобява. Целта ни е да направим тази сглобка тук, неподвижна. За целта може да използваме всекакви начини. Аз лично използвам механичния начин. В какво се състои това? Вземам едно много тънко фолио от неръждаема стомана, много цяло, много 25 мм. Режа от него една тънка ивичка и я подлагам тук вътре. Съвсем малко ми трябва, за да го запресовам. Така, отрязвам някаква много тънка ивичка. Ето така. Меря тук колко навътре да влезе. Отрязам малко повече, за да може да се покаже отвън, да не се запретне при сарянето. Ето, сараме тая гривна. Така. Трябва да направим нещо такова. Така, като се работи пред камерата, така става. Ето така, нещо малко. Слагаме по този начин гривната. И сега с помощта на дървени приспособления ето къде штръкна тук малко фолиото. Ако искате с един макетен нож може да го изрежете. Ако това ви бърка, ако не ви бърка, го оставяте така. Набито е. Слагате танка, като предварително обмазвате с течност и една кричка. Оринга, защото оринга беше сух и заради това се скапа стъклото. Още малко. Така. Слагате новото стъкло. И
затваряте танка. Ето разгоряване. И вече всичко става както трябва да бъде. Слагаме дрип типа и е готово. Така, това беше всичко от мен за ремонта на изпарителната камера на изпарителя Ares 2 от Inokin. От мен, от Smoking Maniac. До скоро виждане!